Бизнесът вече ще може да разменя работници под наем според нуждите и своята натовареност. Това ще стане възможно с нови правила за временната заетост, подготвени от Социалното министерство. Така на практика ще е възможно работник от една фирма да работи временно за друга при гарантирани трудови и осигурителни права. Галя Щърбева и Димитър Славов уточняват. С новите правила работодателите се надяват да решат проблема с липсата на кадри и да си преотстъпват такива срещу заплащане. Така, щом си свършат работата, хората ще се връщат на старата си служба. Деян Василев е собственик на IT компания. Вложил е в обучението на малък, но високо квалифициран персонал. Смята, че идеята е добра, но не е подходяща за всеки сектор. За нашата дейност и за голяма част от малките и средни фирми това няма да е толкова приложимо, тъй като, примерно, обучението на един служител в спецификата на работа отнема 45 дена, 2 месеца. При нас до 6 месеца. Според Деян Василев, размяната на работници е подходяща за сектори като земеделие, производство и туризъм. Има и друг елемент. Значи тук фактора да дадеш на твои конкуренти работници, които после могат да бъдат наети от другата фирма, също е какво доверие има между фирмите. Аз ти давам хора, не е ли по-добре да е на търговски принцип, ти си ги наемаш, аз в момента не мога да ги наема тези хора. Размяната на персонал ще става чрез специални агенции, които ще набират кадри, за да ги пускат под наем на други компании. Най-често това ще става при заместване на отпускари, майки или при поемане на по-големи поръчки в предприятията. Оставяме свободната воля на човека да реши дали иска днес до обяд да работи или иска да работи днес до обяд при една компания, пък след обяд при друга компания. Връзката между работника и работодателя ще се поема от агенциите за временна заетост. Те ще подписват трудов договор с кандидата за работа, ще му плащат заплати и осигуровки. Парите обаче ще са осигурени от работодателя възложител. Тук се появява трети субект. Агенцията за временна заетост. И без да утежняваме допълнително с лицензии или с каквото и да било регулации, би трябвало наистина хората да се чувстват и защитени по този начин. След като се появи и този субект, те ще подписват в крайна сметка трудови договори с тях. Работодателят, който наема кадри от друга фирма, ще плаща комисионна за посредническата услуга на агенцията. За работника обаче тази услуга ще е безплатна.